Ами, скъпи приятели, здравейте! Почваме живото излъчване от протеста в Пловдив. Много няма да говоря. Посъбрали са хора. Сега ще ви покажа хората, които са събрали. Още един път ви благодаря, че сте тук да кажем нашето твърдо не! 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 За да чуят ония в София, които не знам дали са българи, или са... не са, нали? Или са срам за българския род. Срам за българския род. Искат да ви вземат свободата. Сега малко ще минавам между хората, за да ви показвам плакати. Има няколко много атрактивни надписа. Ще ви ги показвам. Това е най-малкото нещо, което можем да направим. Защото има и друго нещо, което можем да направим и сигурно ще стигнем до там. Не е необходимо да казвам какво е то. Ако искате, мога да ви го кажа, но вие си го знаете. Много атрактивен надпис с тикчето с цветовете. Дай да го питаме това сега, момче. Здравей! В Фейсбук съм, към време напред съм и към Фейсбук Юрий Иванов си казвам. Ще се обърна зад кадър, така ще бъдеш. Кажи си и твоето мнение за това, което в момента се случва, само се молим да е цензурно. Да не е нецензурно, да има цензура, да. Ами, то човек трябва да е сляп, за да не вижда какво се случва. Щом малкото наброй избраници в кавички в София мълчат и искат, както всичко останало и преди което е било, да замитат всичко под килима, а хората са по улиците, значи работата е ясна. Трябва просто да си отстояваме това, което си е наше. По принцип, битката Евролев, усещаш ли като битката дали в България да има демокрация или диктатура? Да, то всичко е навързано. Добре, благодаря ти много. И аз благодаря. Ще покажем и задния надпис. Той е идентичен. Отиваме сега да ви показвам, скъпи приятели, другите неща. Време напред можеш да влезеш да видиш в YouTube канал. Добър ден. Отиваме нататък. Търсим хубави надписи. Но в момента ще спазим закона и ще се държим прилично под охраната на пловдивската полиция мирно и тихо. Заедно с полицията. Така че манифестира заедно с нас. Който иска думата, да се качи тук, да заповяда и да каже това, което иска да каже в тона на това, което казва. Моля, нека бъдем цивилизовани, възпитани, културни. Имаше една жена. Сега, днеска надпис не е времето да ладим. Рублата и концлагери нещо беше. Къде мога да я намеря тази жена? Отдеве я видях. Давам думата на един пар приятел. Не е това. Добре, окей. Продължаваме да правим репортаж, скъпи приятели. След малко пак ще се кача от там. Идват хора, мисля, че я видяхме тази жена с този атрактивен надпис. Предишната диктатура не въведе рублата. Много хубаво надписче, отиваме при нея. Тя се срамува сигурно тази госпожа. Може ли хубаво да го видим това надписче? Ето какво представлява. Предишната диктатура не въведе рублата. Страхотен надпис от тази страна. Това нещо благодарим. Я да видим това. Другата страна. Добре. Да. Другата страна ще видим ли? Добре. Окей. Аз викам, ще искам интервюто да ви вземам, а вие се криете. Ето един протестър тук. И тук ще се крадат левове. Крадат левове. Ето тук един. Вени! Тук сега ще ви покажа един от най-големите привърженици на българския лев за Пловдив. Само че тя избяга. Това са най-нещастници, най-невежите хора, които сме ги допуснали да се обоберат до властта. Това са хора, които ги интересуват личния интерес.
Идват още хора, скъпи приятели, растем. Хубаво е, Пловдив времето днес е хубаво, слънчево, духа, но е приятно. Това, което сътворихме, беше продадено от тези една шепа престъпници, криминални престъпници, неграмотни, нагли, нямам думи да ни продължават тази дума. Няма да им позволим да се гаврат повече с нас. Виждате какво става. Нещата са много прости. Ако ние се обединим, виждате какво правят французите, виждате какво правят другите народи, излизат по 100 хиляди, по 200 хиляди. А ние излизаме винаги и ние същи по 10-15. Днеска се радвам, че виждат толкова много хора. Въпреки след измина час. Защото след този митинг, който правим тук, след който като го започне, няма спиране. Вечерта слушам. Радвам се. Предаваме по Фейсбук пряко. Предаваме във Фейсбук пряко. Което трябва да направим е да направим съдебната система работеща. Съдебната система изобщо не работи. Тя работи в режима на управляващите. Всички са се продали, присъдите са просто. Будем драться до конца. За убийство 4 години затвор. Това е подигравка. Няма кръста. За предателите за убийците просто няма. Ние сме хората, които ще се запазим родината. Ние сме суверена, а не са те. То тук беше. Търпението изчерпане, който иска да тръгне да се спаси родината, тръгваме. Който не иска да продължава военния спорт. Трябва да бъде роб! Благодаря на Ангел. Здравейте всички, казвам се Живко Кисел. Инженер по образование. Аз съм от тези простите, обявени от... Здравейте, скъпи приятели, ето тук още един участник. Само ще ви покажа. Ето, сега ще... Тя е много емоционална, така си и затова реших да интервюрам. Ами така, два бързи въпроса. Евро или лев и защо точно... В смисъл, най-кратко казано, защо точно предпочитате лева, а не евро? Винаги българския лев. Еврото не е за нас. Била съм в Гърция, 30 години работих там и когато влезе еврото в Гърция и замениха тяхната драхма, аз видях и живях с болката и... Как да го кажа? Жената се развълнува. Спокойно. И за това знам, че когато влезе еврото тук, богатите, които в момента са богати, ще станат още по-богати, а бедните и пенсионерите още по-бедни. И жалко за нашите деца. Моята вече се е изпяла, но за децата ни трябва да се борим за децата ни и за внуците ни. Това е моето мнение и дано да успеем. Дано се събуди народа. А втория въпрос, който искам да ви дам, тъй като за мен битката за еврото е не само битка за евро, а дали в България да продължава да има демокрация или ви усещате, че идва пълзяща диктатура? Как го усещате вие този момент? Това за мен в България в момента не е демокрация. Това е криво разбрана демокрация. И за това не искам да има нито фашизъм, нито демокрация, или ако има демокрация, да бъде такава, каквато трябва да бъде. Тоест да не се даде право. Да има право народа да решава и ако народа реши да влезне еврото, жалко, че това ще му е съдбата. Това ще е нашата съдба, ако ние допуснем еврото ще си я заслужим съдбата. И после не трябва да се оплакваме, ако решим да допуснем еврото в нашата мила родина. Добре, благодаря ви много. Благодаря. Много емоционално, скъпи приятели. Жената, както си разправяше за Гърция, дори са на сълзи. Аз съм изключително, така да кажа, интересно беше. Не очаквах, че... Който е съгласен, те да са тук, този плакат, нека да се дигне ръката. Добре, тези, които са против, те да са тук, нека да се дигне ръката. Още ли не е равен? Няма нужда от скандали.
Ама не дейте. Добре, окей. Добре, продължаваме по темата. Ако обичате, разправите малко по-настрана. И така, на мен не ми се иска да говоря. На мен не ми се иска да говоря за аргументите, които всички тук, които са събрали, много добре знаете. Нито за инфлацията искам да говоря в момента, вероятно някой след мен ще каже силни думи. Нито искам да говоря за споделените задължения. Само една Франция не стига за да напотопи, а тя е в критично финансово състояние. Не ми се говори за всички други проблеми, които поражда еврото. Аз ще се спра само единствено на казуса Киселова. Тъй като доброволно или доброзорно тази женица, която неясно, честно казвам, не разбирам по какви причини е станала процес и на какво основание подава тя на българските студентски право, след като само с свое своеволие тя погази няколко закона. Първо тя направи, често казвам, идваме друга дума, изходи се върху закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и местно самоуправление. Това е онзи специален закон, който урежда член 1 алинея 2 от Българската конституция. Все още действащата Българска конституция. Вярно, има в България сили, на които не им харесва Българската конституция и се опитаха, както знаем, да я направят на каквото успяха да я направят. Но въпреки всичко този член 1 алинея 2 гласи, че цялата власт проистича от народа, т.е. от нас. Този същия член гласи, че народа, т.е. суверена, има право да упражнява непосредствено властта, наред с институциите. И също така, в същия този член 1 много ясно е казано, че никоя част от народа, никоя политическа партия, никоя организация, никоя институция и никоя отделна личност, включително и тя, ако ще да се казва Киселова, няма право да се присвоява народния суверенитет. А какво направи тази тя, той, те, честно казано не знам как, нали, по джендър да я се обърна към нея. Тя наруши този закон, изпика се върху правилника за работа на Народното събрание, също свърши и върху Конституцията. Интересното е, че там под сянката има също хора, които подкрепят, но са седнали на сянка. Интересно. Няма значение. Тя реши и върна парцалките на президента Радев. Това би могло да бъде определено и като преврат, защото един човек се позволява да отнеме законово правомощие на друга институция, на президентската институция. Тъй като правото на президента да инициира референдум е уредено в същия този закон за прякото участие на гражданите. И не може по прищявката на някой, който и да е той, това право да бъде отнемано. Макар че всъщност ние видяхме, че то може да бъде отнемано, защото при един друг референдум, който все пак беше проведен, Народното събрание, въпреки че бяха над 400 000 подкрепилите го, не допусна с провеждането на самия референдум. Какво говори всичко това? Това говори, че имаме един изключително дефектен елит. Обединение 29, това е неправителствено обединение, скъпи приятели, които организират граждански инициативи. Почти винаги може да ви гарантира, че това ще е политическо безпристрастно. Това са хора по актуалните политически проучвания, които представляват по-малко от 16% от българските граждани. Защото над 85%, а при някои проучвания над 90% са за лева и против влизането в еврозоната. Да. Тоест те са едно нищожно малцинство. Въпреки също, те са ни инсталирани, защото аз твърдя, че ние не сме ги избирали. Те да управляват. Те са ни инсталирани. Предадехте. Скъпи зрители, предадоха на тук един, така да се каже, моята протестна майка,
Моята протестна майка, която ме учила на демокрация, ме предаде в момента. Не иска да ви каже две думи. Аз им обещах, че е зад кадър, тя въпреки това не иска. Обаче аз се разбирам, защото тя много се вълнува. И първо ще работим с нея по това. Да видите кой човек е на протестите в Пловдив, ще го запознае някой ден лично с него. От една страна е добре, че макар и само няколко този човек, момчетата от полицията да заслужено напазят, защото може да има провокатори. Не са изключени провокаторите. Изключително доволен съм, че провокаторите са има така полицаи, тъй като осъзнават гражданското напрежение по това, което се случва. След като те се позволяват така много безцеремонно и предотвратително на всички да нарушават закона, крайна сметка може да се наложи и да го нарушим закона. Но преди да се стигне до това, докато да се стигне ефективно до това, има ефект, трябва да почне да се подготви още сега, даже малко късно, трябва още начало. Без да дигаме шум, без да говорим за неща, трябва да се интересират и чуйте, ще трябва да говорим с тези хора, които ще говорят в момента на внимават наши всички. Днес ще да разпочнем, но в такъв момент вероятно ще бъдете с нас, да упражняваме непосредствено властите на съмерението на държавата. Няма да говорим за част от народа. Тя ще ни засегне огромната инфлация. Също важи и за остатъчната армия. Защото тя също предоставя на него. Защото тя когато не е армия, само може да се част от огромна армия, само по усмиряване на факти. Не сме толкова. Те са добре, радио, това е много много защото трябва да направим. А иначе от рамките на има няколко възможности, колкото повече народи не само от Републиканската националната прокуратура, главната прокуратура, толкова по-добре. Аз не смятам, че те ще свършат този някаква работа, но това е психологически натиск. Те са длъжни да се почнат да Сега, скъпи зрители, тук един фен, няма да ви го показвам, той ще седи зад кадър. Сега, той е фен на време напред, така че от нашите хора. И тук се запознах с семейството и много хубави хора. Сега, кажи ми, приятелю, ти как го чувстваш? Евро, лев. Това ме интересува. С простички думи, само да сме културни, да не говорим глупости, защото не е хубаво. Да, няма проблем. Аз за мен трябва да се запазим лева. Защото първо не сме готови за еврото. Просто държавата не е готова в момента да влезем в еврото. Това ще има трусове за обикновения човек. Там е проблем. Ние знаем, че депутатите ще се забогатят. Но това е ясно, те затова натискат да влезем там. Искам да кажа на хората да излизат и да се борим. Да се борим срещу това статуко, което разруши държавата. Окей. 30 години. И втория въпрос. Референдум лев, евро, усещаш ли го като референдум дали да има демокрация в България или да има диктатура? Точно за това се борим ние. Не е толкова заради еврото. Проблема е там, че не искат да чуят народа. А това означава, че няма демокрация в България. Добре, мерси много. Хубав ден те жива. Зад кадър, защото хората малко или много се притесняват. Зад кадър ще им взимаме интервютата. Виждате, хубаво е. Той човек, не е професионален поет. Така че да, ние го подкрепим, трябва да измислят начин, по който също да го подкрепим изрично. Може би с едно писмо
Може ли да правим, че хората, които участват в този митинг, могат да подкрепят поощрява президента да не спира и да Няколко думи за кадър бихте ли дали на моите зрители? Аз съм от време напред в YouTube, може да ме видите, блогър съм, имам 18 000 зрителя, в момента излучвам пряко в YouTube. Скрито няма да ви показвам лицето зад кадър, просто да се изкажете за мнение, ако се притеснявате. Искате ли? Какво искате да кажа? Въпрос. Евро, лев и подбудите ви да сте тук днес. Аз съм за лева. Добре. Понеже аз съм преживял смяната веднъж 2000-та година в Гърция. И много ми е ясно за какво става въпрос. Няма смисъл от евро при този разпадащ съюз. Добре, и втория ми бърз въпрос, който е лев, евро, усещате ли го също като битка за демокрация или диктатура в България? Диктатура. Абсолютна диктатура на върхушката от Брюксел. Олигархичната върхушка, да. Това е едно паразитно звено. Еврокомисия. Каква е тази комисия? Кой изпълнява? Ние си имаме наш парламент. Значи нашия парламент в такъв случай трябва да го разпадне. Добре, а трети въпрос, който за мен също е много обсъждан в нашия канал. Европейски съюз или Европа на нациите? Как го разбирате? Това, което Орбан иска като Европейски съюз или това, което е в момента като Европейски съюз? Не. Няма смисъл от никакъв съюз. Както се бяхме държава, република, да си бъдем пак република. Защо? Защо трябва да храним още 4000 хранителни горе? Абсолютно, абсолютно съм съгласен с вас. Добре, благодаря ви много. Хубав ден. По-високо тази жничка. По-високо, бе! По-високо! Да. Искате ли да дадете интервю за време напред? Така и така говорите високо. Хората се притесняват някой? Да. Ето тук един младеж. Сега ще го вземем да го интервюираме. Едно младо момче. Айде сега тук зад кадър. Вчера оня ден много зад кадър. Няма да се виждаш. Обаче ние ще кажем, това е момчето, което пея българския химн на оня ден на събирането в НДК. Сега, от него ще вземем интервю, скъпи приятели, тъй като сме си приятели с него. И... Здравейте! Така, сега. Кажи ми, евро, лев, накратко как ги виждаш? Накратко искам референдум, защото това е въпрос от национална сигурност, стратегически въпрос и за него трябва да се произнесе всеки български гражданин. Никой няма право да застава над народа и да си присвоява права. Ние искаме да бъдем питани и за това, скъпи приятели, ви призовавам на 31 май в 12 часа пред триъгълника на властта да изкрещим, че искаме референдум, за да може гласът ни да бъде чут. Втория въпрос, който аз питам. Референдума евро, лев, усещаш ли го като референдум демокрация, диктатура? Абсолютно. Абсолютно. Както са избрани с фалшиви избори, както прегази Конституцията, така утре ще забранят изборите, ще забранят медиите и ще ни тъпчат здраво. Затова днес трябва да се изправим, за да паднат те. Добре, благодаря ти много. И аз благодаря. И така, виждате, скъпи приятели, младо момче, вече знаете кой е. Тук е една госпожа, случайно преминаваща покрай мене. И така, сега, за така да не се притеснявайте, въпросите какви са? Или... Лев! Нямаше
Пода е много мощен, но е национален български и откупен от местните градове от Евросъюза. От дълбоката драва елита в сянка сатанистите на света. Приятели, виждате? Тя разбрах на 30 пари, ще има голямо в София, където на властта. Това е за вас. Юрий Земска, чего и не не мога да кажа, случайно попаднал, защото има газ решим. И случайно попаднал, който не е много случайно. Случайно попаднал, къщи, евро, лев, твърдо. Добре. И втория ми въпрос, който аз не създавам. Същаш ли го като борба с демокрацията? Значи, почему символите държава? И аз бърдо залева. Нататък всичко останало е миражи. Добре, благодаря ти много. Юрий, как ти сте? Не те обикаляш като... Кой ще телефона? Кой ще има телефона? Трябва да има дома. Няма, аз съм държал 20 години. То нашето поколение помни. И дай ли домата, няма ли кръв, нищо не става. Хора сме по-глупа. Гейб е нормално да бъдат. Мисля да се помощи това. Благодаря. Провокатор. Провокатор. Който наистина няма смисъл да говори. Благодаря ви. Мога ли да се изкажа? Като пловдивчани, Дай на други хора. Дай на други хора и продължаваме нататък. Няма смисъл, човек. Дай на други хора. Мога ли да помоля да се успокоите? Мога ли да помоля да се успокоите? Ама човек ще изгубиш. Моля да се успокоим. Много ви моля. Човек ще изгубиш хората така. Ще изгубиш хората така. Не на
еврото! Не на еврото! Не на еврото! Не на еврото! Благодаря ви! Благодаря ви! Благодаря ви! Темата за кучетата ги спряхме. Темата за кучетата я спряхме. Сега сме темата за еврото. Благодаря ви, че се обединихме около това, че в България няма да приемем еврото. Така ли е? Сега, нашата програма е следната. След като тези, които искат да се изкажат, не отдолу, а от тук с микрофона приключат, ще направим поход през главната, ще завием пред тунела към булеварда и по булеварда ще минем по пътното платно, като с полицията се разбрахме на компромис, те да пуснат една линия, през която да минава градския транспорт. Само градския транспорт, не и леките коли. Минавайки по пътя, по двете линии, като една ще оставим за градския транспорт, ще дойдем отново тук и ще приключим нашето днескашно събиране. Съгласни ли си с мен? Ще направим ли поход по главната и по пътя, като оставим едно платно за обществения транспорт, за да могат хората, които по неволя или не, или да го ползват, да могат да го ползват. Съгласни сме, нали? Благодаря ви! Здравейте, казвам се Мария Феркова. Изпратила съм на президента Радев на 15 май. На 15 май съм изпратила до президента Радев предложение за безплатен референдум, който може той да го проведе. Сега, тук едно хубаво знаме, ще им да го питаме знаменосица на българското знаме, свобода или смърт. Отиваме да го попитаме този гражданин с това знаме. Радост, ще ти харесва. Будем драца до конца, нали така? Си. Знамето, свобода или смърт. Сега ще интервюираме момчето. Ще се доближим първо без да се вижда, за да мога да не се притеснявам. Приятелю, да ми дадеш едно бързо интервю на два въпроса, искаш ли? Не, не искам да говоря. Няма смисъл. Не иска момчето, притеснява се. Такова е, ще е дълга тази битка. Търпение. За да ги победим, ни трябва търпение. Ао, каква емблема видях. Господа, може ли само да я снимам? Тази емблема. Това е на ВВС-то на Българска народна армия. Когато имахме ВВС, това им беше емблемата. От малък съм израснал под знаците на тези опашките на самолетите, бяха тези знаци. И гласа ми затреперва, скъпи приятели, когато говоря за тази емблема. Така че това е емблемата, която трябва да седи на българските самолети. Това, а не мешената на БДЖ. Да, не, то ще е на жив. Граф Игнатиев. Ами аз съм Мъничев. И ние така казваме, че малки. Иван Смок. Фамилията ви. Тази история се спомних всеки дни, когато гледам капани документални медии. О, ние сме дошли там 80. Вие оттам ли сте? Да, всички сме оттам. Той баща ми Иван Стоев, командир на ескадрила ли е бил там? Да, там, да. Той почина.
Това на високия блок на Домова ли? Това баева. Да, ние и си пихме вдолно кафето, само че аз съм друг военен, смисъл, не съм ВВС. Не. Още малко ще излезем роднини. 51, 50. Да, или 50, или 50. Мишо го знаеш, старшината. Майкъл. Той е преди 2 години почина. Добре, скъпи приятели. Живи здрави, момчета! Погледнете какво стана от някога славната българска армия. Аз съм служил през 1996 година предимство на българската армия в инженерни войски и зная каква армия имахме тогава. Виждам и какво остана днес и се срамувам. Просто ако дедите ни могат да видят какво се случва, ще се обърнат в гробовете. Скоро чествахме годишнина от априлското въстание. Бенковски, Воло, останалите са загивали за свободна и независима България. А сегашните управници искат до край да не колонизира Запада. Да ни довърши. Благодаря. Говори, ще ми държиш ли? Здравейте, радвам се, че има толкова хора. Няма да ви говоря и да ви обяснявам някакви неща, които всички знаят. Всички, които сте тук, сте наясно. Всички, които са по кафетата, не са наясно. Така, след като всички сме наясно, ще ви помоля само за следното нещо. По-конкретни действия. Помолете всеки ваш познат. Споделете във Фейсбук. Да сме повече хора на следващите протести. Това е най-важното. Да има повече хора. Всички знаем за какво става въпрос. Това е единственото ми призвание към вас. Моля ви, ако протестът е в Пловдив, елате в Пловдив. Ако имате възможност, отидете в София, разпространявайте информацията и нека сме повече. Това е. Благодаря. Здравейте, уважаеми съграждани. Искам да ви кажа, всъщност тези, които ни агитират сега да приемем еврото, същите тези агитатори какво направиха до сега. Само да погледнем с какво ние се храним и защо унищожават всички тези частници, които нещо произвеждат и които ни осигуряват здравословна храна. Ако често гледам в интернет пространството как се обработват всички тези меса от преди Христа и какво в крайна сметка ни дават ние да едем и накрая ние отиваме в аптеките, разбира се, и в лекарските кабинети и какво всъщност е за наше здраве, не се знае. Искам да ви кажа, че това дигитално евро всъщност ме навежда на мисълта как всичко, валутата е програмирана. Тя от някой ще се дава тази валута, това евро. И как тогава аз ще пазарувам, ако искам да направя, да си купя от някакви частник, някакви продукти, как ще стане всичко това? Така че, хора, обединявайте се, това касае нашето здраве, нашето бъдеще и в крайна сметка друг е въпросът дали няма да ни наложат някаква ваксина допълнително, евентуално. И не се знае дали няма да ни наложат да се включим в някаква военна акция, т.е. в Украйна още не е затихнал съответно огън и някой го подклажда, защото се засипа дадена акция, дадени държави, на които икономиката на дадени държави, за които ние ще плащаме. Така че неща много сме, просто трябва да ни е ясно, че това е нашето бъдеще. Или всичко, и всички. Всичко от всички. Благодаря. Здравейте, приятели! Аз ще бъда кратък. Първо ще ви питам едно нещо. Искате ли евро?
Добре, това ми хареса. А искате ли диктатура? Не! Така. В общи линии това е. За мен да приемем еврото е като диктатура. В момента лева означава свобода и демокрация. Суверенитет и ние трябва да се борим за референдум. Каквото покаже сабията на него. Но да ни отнема правото на глас и някакви хора, които са избрани в някакво народно събрание, които са абсолютно мнозинство. Първо, те са избрани с малцинство, второ, тези партии управляват с малцинство. Да отнема правото на народа да казва какво иска, според мен си е жива диктатура. И според мен дори по времето на социализма, в онази диктатура не ни наложиха да вземем рублата. Ние работихме с левове. За това, че не на еврото! Не на еврото! Искаме ли евро? Искаме ли лева? Искаме си лъва, нали? Това е лева. Лъва. А той е символ. Символ на българите. Символ на сила и на смелост. Представете и дайте възможност на всеки да вземе и да изкаже своето мнение. Сега, това е една госпожа, скъпи приятели, която тази госпожа си е с... Така, бързо блиц интервю, защото се проговорихте. И така, лев, евро. Слушаме. Лев, разбира се, като лъв. Добре, и втория ми е резонен въпрос. И на нея ще питаме се. Добре, давай двете, казвай. Лев, само лев. Добре, и сега втория резонен въпрос. Свобода или диктатура? Свобода. А референдума приемате ли го като битка и за демокрация и за свобода в България? Естествено, да. Само референдум. Нищо друго няма да ни спаси. И благодарим на президента. Добре. Да, благодарим на президента, че го сочи смело. Поиска го, но не му го дадоха. Добре, ето, скъпи приятели, виждате две момичета подкрепят битката. И сега ние ще идем при... Сега ще вземем интервю от една преминаваща семейна двойка. Ще интервюраме обаче зад кадър, тъй като се притесняват. Кой ще интервюраме, господина или госпожата? Първо госпожата, после господина. Чувате семейните отношения. Как са? Иначе господина, освен да попитаме дали госпожата, дали ще ни разреши да... Винаги даме с предимство, да. Добре, госпожата разреши господина да говори. И така, задавам днес два прости въпроса. Лев или евро? Разбира се, че лев. Еднозначно лев. Аз не приемам идеята за приемане на еврото в България, тъй като по един или друг начин смятам, че ще загубим нашата идентичност. Това е първото нещо, което мога да кажа. Другото е, че ставаме зависими от едни хора, които взимат някакви безумни решения. Последните 3 години виждаме какви безумни решения се взимат в полза на трета държава, в случая на Украйна, против нашия национален интерес. Така че ми е трудно да приема идеята, че може някой друг да взима решение по отношение на нашата финансова зависимост. Добре. Да. Добре. А втория въпрос е, приемаш ли, ако дадат референдума, който да го има, че това е в момента битка за дали да има в България демокрация или да има диктатура? Как го приемаш като усещане? Като усещане, натиск, притискане, извиване на ръце. Значи приемам, т.е. чрез референдума, приемам идеята, че народа би изразил истинното си мнение дали да бъде лев или евро. А в случая всичко това, което се прави против референдума, лично мен ме кара да се чувствам притиснат до стената, с извити ръце и да нямам друг шанс. Добре, благодаря ви много.
трих се хвана, като се знах. Сега ще тръгне шествието по главната и може би някакъв ще запоря, ще прекратя животадане. Така че в общи линии виждате, нормално е настроението на хората, които са тук, които ги интервюрам, нормално е да имат това мнение. Сега не сме паднали случайно попадна, да се казва, за да го взем ревю. И да кажем инертен. Тук са повечето хора наясно за какво става. Даже има човек, който излезе с написано това, ще изкажа, че се отваря. Добре. Айде на поход. После. Чухте ли? 31 София, повтор 31 от 12 часа на властта се събира в цяла България. Аз най-вероятно няма да съм там, но да си го кажа. Тъй като аз съм бог от Пловдив. Най-вероятно ще имам ангажимент, но това е проблема. Включваме, видяхте как са хората са на гласите. Още някой добре, това беше не голямо. Между останали още ръчите. В Пловдив има една характерна особеност в момента, в който се влезеше вътре в главата, тъй като главата е по-малка, увлича хора и така се събират повече зрители, не зрители, повече участници. Тръгваме. В принцип хората много се притесняват, не знам защо. Те си знаят. Притеснителни са хората. Само да ви покажа, това ми хареса.
ще трябва да останат да продължат да крадат в левове. Това е истината. Народът предпочита да крадат в левове. Стига, ама няма стига. 18 милиарда искат да гепат сега. Затова натискат толкова много. Между другото, процедурата на Европейския съюз, когато откачи от национална валута и закача за евро, процедурата, в която остава парите да бъдат разпределени от българската банка, за мен си е жива корупционна практика към управляващите, които правят това нещо. И фактически тези 18 милиарда лева, които ще ги откачат и ще ги дадат като право българските политици да ги раздадат на който искат, е точно такъв тип. Тоест, те затова искат да посегнат на тези мангизи. Те не правят нищо друго, което, освен да вземат да украдат тези 18 милиарда. И затова тази политическа върхушка, която е в момента, просто рязко ще дръпне и тя фактически ще се, как да кажа, ще се бетонира в европейската. Това е. Богатите, както те казаха, богатите ще станат по-богати, бедните по-бедни. Аз ще седя от другия край. Аз гледам, че те изгубя. Точно вследствие на това нещо ще излезе. Да. Затварям. Добре, скъпи приятели, това беше от мен, от главната от Пловдив. Очаквайте ме до вечера с видеоклип в YouTube. Знаете, че се и мястото на среща горе-долу са известни. Така че очаквам ви и будем драца до конца, както казват руснаците. Така че българския народ ще го вземе този символ и ще го до край. Това е, което искам да кажа. Чао, с вас беше, знаете кой беше. Чао ви!